Tu na dole to już nie rabcie dym. Tak, koty. Przyjmo, bo... Daj dymno. Nie, a w ogóle pan. No co ty się tu gledacie w mój kudę? Ja znam, że widzim. Ty poczy na parę wydarzy upakować. Zas ty nic robisz, no. Daj dymno. Iść tu drugą. Popołka, da. I wali gdzie? Kolo. Nešto ima vatre. Popołka, druga popołka. Znači vam pravite tu hrčinski kad si ljudi. Nešto vatre. Не знам. Упаковка от захар. Ама не е захар. Има нещо друго вътре. Вестник? Трябваше да видим цял шуфа, имаме 300 къде. И да не е от пресуването се тухне там. И над тук от пресуваници. От едно време не съм получавала такъв вид подарък, да. Но да паля толкова с дебил. Ще има да палите печката. Да. Не пали за това. Айде ти, късай пота и вие, аз ако бях до тяга, да бях го разкъсала. Еми като не става... Дай да е повече от маля, повече от маля. Толкова вече, ако не го намери, бе, Коля. Чисти с улипени. Пипа кой? Едно памперс. Памперши. Едно памперши има. Да. И ето го. Насрало се в памперса. Кой знае колко пип има вътре сега обичуваш? Не. Да, да пържи ще. А? Телефон? Не. Чакай, нещо е. Нарядно. Телефони. Чисто нов телефон. Мерси бе, кочка, ма защо бе? Защо това не става? Мерси много, ма.